Колега Димитър Димитров, след първата контрола след 2021 година, Стин Димитров, доволен ли сте от видяното за този първи двубой? Вижте, резултатът е последното нещо. Винаги съм казал, което ме интересува в контролните срещи. Имахме тежка седмица с доста сериозни натваряне и по тази причина за мен беше важно, нали, как ще поведението на футболиста, не толкова резултата. Така имаш и хора, които не можаха да участват в този матч поради различни причини, но надявам се в следващите матчове да ги видим, за да мога да поддържаме така едно оптимално състояние на отбора. Доста млади футболисти взеха участие. Доволен ли сте от тяхното желание и влагане в матча? Няма как да не съм доволен. Стараха се момчета. Те успяха и да вкарат така голови. Мисля, че така имат потенциал в себе си, просто трябва да го развиват, защото бъдещето е в младите. Как виждате на този етап подготовката? Доволни ли сте от това, което виждате и като старания в тренировките от футболистите? Изпълняват ли те вашите планове до този момент? Минали са около 10 дена. Нямам причина да бъда недоволен. Старайте се, минават през тежък период. Тренираме дворазово всеки ден с така сериозни натварване. Най-важното е да се предпазим от контузии. Това е най-важното нещо на този етап. Навлизате в един период, където всяка седмица буквално ще играете по две контроли. Какво искате да видите от футболистите в този период вече? Не, виж, още етапът не е такъв, че натварване са доста сериозни и големи. Ние ще тренираме почти всеки ден дворазово. Успоредно с това ще играем контролни срещи. Няма да бъдем в добро състояние така, функционално, защото ви казах, натварването са сериозни. Но надявам се вече през последните 10 дена преди началото на шампионата да намалим натварването и да освежим отбора. Тогава смятам, че ще излезем в много по-добро състояние. По темата на Макота нещо все пак да кажете. Моля? За Макота все пак нещо. Макота, да, може да питате нашия спортен директор, той отговаря за тези въпроси. Аз не се занимавам.